Здравейте! Днес ще правя кефирено сирене и ще направя поредица за сирена. Имам 3 буркана събран кефир, малко по-гъст. Сиренето става много лесно, а и здравословно и вкусно. Добавям една лъжица камена сол. Разбърквам добре. Добавям печено сладко от сини сливи, домашно, с орехи. Хубаво се разпределят и сините сливи. Събирам тензуха, за да отделя суроватката. Събирам ето и суроватката. В нея ще ферментирам днес червен лук. Много вкусен става в първите 1-2 дена. Събирам си я в един буркан. С помощта на лъжица си събирам полипения кефир от тензуха. Това го правя няколко пъти. Виждате как се отцежда. Завивам добре тензуха. Приготвила съм си една шапка, на която съм направила множество отвори, за да може лесно да се изцежда суроватката. Прибирам целият тензух в самата шапка и ще сложа тежест, за да оформя добро кълъпче от сиренето. Така ще оставя за 24 часа да се оцежда. Това е готовото кефирено сирене. Ето го и лука в суроватката. Много е хубаво. Вече повтвърдено. След 3 дена сиренето е доста твърдо. Ето го. Много вкусно. Може да продължи да зрее в хладилник, ако го оставите. Благодаря, че бяхте с вълшебното долапче. До скоро!